Здравейте, приятели! Това малко кученце е свободно по линия на булдозер. Това е женско, който има интерес, може да се свърже с нас. Родено на 05-12 месец 2024 година. Дъщеря на Електра и дъщеря на Босфор. Както знаете, който му познават, Босфор е купен от Русия. Ей къде е Босфор, бащата на това малко кученце. Майката е купена от Румъния. Майката по линия на булдозер, това мога да го кажа, по линия на булдозер. Босфор също по линия на булдозер. Булдозер е дядо на Босфор. Дядо на Босфор, а прадядо на Електра. Стана вече на 60 дена това малко кученце, женско е, който има интерес от женско кученце. Много е красиво. Гледайте лапите. С маска на лицето. Както гледате, с маска, перфектна маска на лицето. Който желае, има интерес от женско, може да се свържа с нас. Ето го. Огромно голямо ще стане. Това е категорично. Още от сега. Ето има перфектна голяма глава, големи лапи. Също родителите са. Тук са при нас, може да се видят. Това е Електра, дъщеря на хан, на румънския хан. Баща е много известен в Румъния, много голям мъжкар, баща на Електра. Босфор, ето, от развъдника на Олга, на Сатар Берек. Аз от време на време ги публикувам и във Facebook, и в TikTok, и в YouTube канала. А днес официално правим за това страхотно малко кученце. Те се водят средиземноморска овчарка. Максо мая клевам доброто. Ще стане високо. Перфектна глава има. Направени са две ваксини. Ето, колко е широко, като женско. Много широко. Ще стане много голямо. Направили сме две ваксини. Който наистина иска тая порода, може да се свържат с мене. Намираме се в село Ясеновец, това е Разградско. Казвам се Гюнай Ахмед Черкес. Телефона ми е 0896 88 4065. Къде е майката? Електра. Ай. Ето е Електра, много голяма женска. Около 80 кг е майката. Бащата е къде? Отсреща Босфор.
Който се интересува, на място пак може да ги види родителите. Страхотно ще стане, много голямо ще стане, защото и двете родителите са наистина големи са. Бащата тежи 105 кг, майката 80 кг. Бащата е от Русия, аз съм го вкарал. Майката от Румъния. Който има интерес, моля да ми се обади. Вече са направени двете ваксини. Здраво е кучето с уникална разцветка, така да го кажа. Разцветката е много хубава. Така мога да го снимам. Ето.